Здравейте, приятели! Включвам се с нещо различно, защото на мен беше страшно интересно и затова искам да пробвам и вие да пробвате, и ние да пробваме и всички да пробват. Слушайте сега. Това е кратък психологически тест, който може да ви даде отговори на въпроси, които ви интересуват по отношение на връзките ви, на любовта и вашите очаквания от нея. Въпросите са 6. Преди да пристъпя към тях, искам да се отпуснете, да затворите очи и да се стремите да запомните отговорите, за да може после да стане по-лесно интерпретацията на отговорите. Така, ето ги въпросите. Представете си, че отивате на гости на любимия си или любимата. Съществуват два пътя. Единият е пряк и ще ви отведе бързо до нея или него, но е доста скучен. Другият път е много по-дълъг, има толкова много прекрасни гледки и интересни неща. Откъде ще минете вие? По пътя виждате два розови храста. Единият е обкичен с бели рози, а другият с червени. Решавате да наберете 20 от тях. По колко от всеки цвят. Най-накрая стигате до къщата. Отваря ви някой от семейството. Може да го помолите да извика любимия или да влезете и да идете до стаята му сами. Какво ще изберете? Отидете в стаята на любимия, но там няма никого. Къде ще оставите розите? На леглото или до прозореца? Оставяте да преспите в къщата, но в отделни стаи. На сутринта се събуждате и тръгвате към спалнята на вашите любими. Как бихте искали да го заварите? Буден или още спящ? Вече е време да се прибирате. Сега кой път ще изберете? Краткия или по-дългия? Ето и отговорите на вашите въпроси, т.е. тяхната интерпретация. Пътят представлява вашето влюбване. Ако сте избрали пеклия път, означава, че се влюбвате бързо и лесно. Ако сте предпочели дългия, то на вас ви е нужно много повече време, за да се влюбите в някого. Броят на червените рози показва колко давате в една връзка, а броят на белите е колко очаквате в замяна. Този въпрос показва как се справяте с проблемите в една връзка. Ако сте избрали да отидете сами до стаята на любимия, вие сте по-скоро директен човек и предпочитате да решавате проблемите си веднага. Ако сте помолили някой от близките да го повика, значи сте човек, който оставя проблемите на страна и се надява, че те ще се решат от само себе си. Мястото, където оставихте розите, показва колко често искате да бъдете с любимия. Ако сте сложили на леглото, искате да сте с него постоянно. Ако сте ги сложили на прозореца, нямате нищо против и по-редки срещи. Този въпрос показва отношенията ви към любимия. Ако искате да го видите спящ, то вие го обичате такъв какъвто е. Ако предпочитате да го заварите буден, значи очаквате този човек да се промени заради вас. Пътят
към вкъщи показва колко продължава най-често връзката ви. Ако сте предпочели прекия път, бързо разлюбвате партньорите си. Ако сте избрали по-дългия път, вие се стремите към една по-трайна връзка. Скъпи приятели, хареса ли ви? И моля ви се, искам да оставите наистина в коментар дали според вашите отговори дали наистина е така. Това ме интересува и мене. При мен е на 100%. Айде, чао!